22-ма световни артисти участват в изложбата «Фрагменти на паметта» в младежкото пространство Рибонкърс. Различни инсталации, перформанси, скулптури, визуални и аудиопроизведения очакват варненската публика до 21 май. Гост в студиото е културният антрополог Ралица Герасимова. Здравей, добре дошла. Здравей, много ми е приятно да съм тук. Аз те представих като Ралица Герасимова, културен антрополог. На места намерих, че те изписват и като арт-директор на Рибонкърс. Така е. От началото на миналата година съм начело на този проект и така, за момента взема основното ми време и цялото ми време, така че антропологията, за съжаление, малко си почива в момента. Сбъднаха ли се проектите, с които започна в началото? Аз ги познавам добре, амбициите ти така да впишеш пространството добре в арт-средите, дори в кварталното пространство. Кварталното пространство абсолютно разцъфна благодарение на Рибонкърс и много се радваме за това. А що се тича установяването на Рибонкърското пространство за култура във Варна и в България, мисля, че се справихме с тази задача още миналата година и доказателство за това е фестивал Буна, за който след малко ще си говорим. Преди да отворим дума за фестивала, последната изложба, 22-ма световни артисти показват различни продукти при вас. Кои са те и защо фрагменти на паметта? Какво е посланието на изложбата? Сега ще ти разкажа. Има малко предистория. Предисторията е свързана с това, че октомври месец 2022 година успяхме да реализираме първата си международна изложба в Париж, в пространство Риволи през 69. Пространство Риволи през 69 се намира на една пряка от Лувъра, на улица Риволи, съответно, както казва името, и представлява една пететажна сграда с 30 отворени ателиета на артисти, които публиката може да посещава всеки ден. В събота и неделя опашката е 3 преки дълга. Ние брояхме в галерията, опитахме да броим колко хора минават, нещо като 2-3 хиляди човека за половин ден. Това пространство е бившо незаконно, нали знаете, на Запад има този формат склот, в който незаконно в изоставени сгради се настаняват хора, временно пребиваващи. Такава е историята на Риволи през 69, която въпреки, че е била пълна с бунт и изкуство, е била малко и проблемна, защото се намира на главната улица на града, там е било пълно беззаконие. И заместник кмета на Париж преди 5 години я откупва и прави договор с артистите, които са живеели вътре. Те формират колектив и се превръща в това абсолютно динамично развиващо се пространство в Париж. И тъй като историята на Рибонкърс е подобна, в която ние изваждаме така от буклука това пространство и го връщаме в културен живот, и така и стана нашето приятелство между двете пространства. Пространство Риволи 59 не е само за френски артисти, там има международен подбор на артистите, които имат ателиета. И за това и в настоящата изложба имаме артисти от Португалия, от Франция, от Германия, от мисля, че Близкия изток, от най-различни държави. Зрителите виждат кадри от изложбата при вас. Аз не можах да повярвам за два дена екипа на Риволи какво дигна в Рибонкърс. Наистина феноменално. Накрая на изложбата имаше плачещи хора, вълнения. Изключително много мисля, че успяха да се справят с това, да трансформират пространството и да докоснат публиката. Какво е посланието на тази изложба? Питам те в контекста на факта, че това е концептуално изкуство. Посланието, разбира се, много хора го коментираха това и по време на откриването, че така е малко черна прогнозата, която тези млади артисти, защото това са млади хора, мнозинството са в порядъка на 25 до 35 години, с няколко с едно-две изключения. И наистина интересно, че млади хора действително в такива тежки и сериозни теми се изразяват, но явно това е в момента темата, която занимава тази генерация. Притесненията за екологичната катастрофа, притесненията за недостига на икономически недостиг и неравенство. Знаеш, във Франция има големи протести, разправи по тази тема. И аз тук виждам едни много критични хора към заобикалящия ги свят. Изключително много така внимание към детайла, изключително дълго време се прекара в изграждането на всяко едно нещо, което вътре може да се види. И просто така най-истинска френска магия ни направиха в Рибонкърс. Да те питам и като културен антрополог, критичното мислене ли е, най-общо казано, модерно сред младите европейци днес? Ами, поне погледа, който аз имам върху сферата на съвременното изкуство, със сигурност. Аз мисля, че вече почти няма съвременен артист, който да се занимава с творби, които нямат някакво концептуално или задълбочено послание, а са просто така, защото са много естетически красиви. Това вече качели отминава. Мястото в момента на изкуството, място на проблемите на обществото в момента е в изкуството.
фестивала Буна, който предстои с няколко изречения да анонсираш програмата. Знам, че е много трудно, но тъй като времето ни напредва, няколко изречения няколко важни неща трябва да кажа и те са следните. Значи в фестивал Буна имаме едно представяне на изключително голям процент от организациите, пространствата и артистичните колективи, които занимават със съвременно изкуство в цяла България. Тук ще видим практически почти всички. Разбира се, някои няма да успеят да дойдат, но имаме едно много така значимо присъствие на сектора. Има над 32 изложби на меси в градска среда, лекции, дискусии. Няма как в момента в това интервю да си разкажа всичките и ще извина в момента на колегите, които пропускам, но искам да скажа за три конкретни неща. И те са. Първото нещо е един много провокативен, то не е перформанс, инсталация на Александър Вълчев, който ще опакова една цяла сграда в квартал Таляна в кашони. Това, разбира се, веднага ще ви напомни на Кристо Явашев и разбира се, има комуникация с него, макар че Кристо Явашев далеч не е единствен артист, който опакова обекти, големи и малки. Но докато Кристо Явашев прави изкуство за самото изкуство, тук в случай Сашо Вълчев иска да повдигне темата за изоставените исторически сгради. Знаеш, че в квартал Таляна, най-старата част на центъра на Варна, има най-голям процент архитектурни паметници. Уви, не много от тях са възстановени. Нова фасада за стара сграда, се казва работата на Вълчев. Тя се случва на улица Дръзки 5. В една сграда, която за щастие ще бъде напълно възстановена и то исторически както е изглеждала, така че има хепи енд на края на историята. Другото много интересно нещо е храна срещу изкуство. Безплатна храна срещу рисунка. Това е проект на изкуство, дела и документи. Това са една група много активни кураторки, част от тях представили България на Венецианското биенале, които правят една изложба и интерактивна така намеса, в която гражданите могат да ходят да нарисуват една картинка и темата не е каква да е. Темата е Варна, впечатление от Варна, независимо ли си от варнец или си гост. И ще могат да усетят, макар и за малко, какво означава да се прехранваш с изкуство. Третото нещо, което бих така разказала е, ще има перформанс в минерален басейн. Няма да му казвам името, но на плажа на Варна ще има събитие, така си на всички гости сме казали, взимайте си банските. Защото може да е май месец, но ние сме вече готови за море. Какви други интересни неща ще има? Ще има artificial reality, добавена реалност, инсталации по улиците. Ще има изключително интересни семинари, разговори. Сега, естествено. Тъй като времето ни изтече, надявам се, че зрителите ще се присъединят към продължението на разговора ни в петък, 100% будни. Отново сме заедно, ще се включим, така че ще може да продължим и с програмата. Благодаря нали, така? Много. Да. Програмата е дълга. Добре, Ралица, благодаря за гостуването. Благодаря.